Кажи тате какво искаш от мен. С думичка, мамо. Кажи с думичка. Ето там. Какво е ето там? Какво да направи тате? Авото и там. Да се взема телефона и да отида там. Ами да не паднеш в елхата сега. Не. Ами като гледам как се придвижваш бавно-бавно. Като котенце. Внимателно. Внимателно. Замирсам на цигар. Мамо, давай! Що да ставам? Къде да става, мама? Къде да хода? Там. Къде да ходим, мама? Защо да е тациуна? Кажи, моля те, тате, отиди там. Мамо, там ти ли? Ти не. А кой съм аз? Ти не. Мама, иди там. Коя е вълшебната думичка? Моли ти, мамо, там. Така може. Айди. А ти какво ще правиш? Кучето ти... Не там, ето там. О, извинете. Добре, тука. Не. Тука добре ли е? Не. А къде? Там в другата стая. Отиваме в клетката. Добре, чао. Краката внимателно ухата. Тате, гледай. Бе, те гледам теб. Да. Обаче искам да си много осторожна с елхичката, нали? Да. Колко си ти осторожна? Много. Много си осторожна. Тате, гледай. Гледам те. Абе, ти си гледам към мен, бе.